Peut-être pour introduire notre débat, je vais essayer de regarder un peu en arrière comment s'est construite la politique commerciale européenne en voulant insister sur un point, c'est que la politique commerciale est au cœur du projet européen. Quand l'Europe sait où elle va, la politique commerciale européenne sait où elle va. Quand l'Europe hésite, la politique commerciale européenne hésite. Alors, l'Europe, c'est 60 ans d'existence, on l'a rappelé, donc j'ai 10 minutes, donc ça fait 10 secondes par année de politique commerciale. Alors, je vais quand même définir quelques grands moments en regardant ma montre pour pas trop déborder du temps. Le premier moment, c'est le moment du marché commun. La politique commerciale est une des politiques originelles de l'Union européenne, comme la politique agricole, comme la politique de la concurrence. L'Europe décide de se doter d'un tarif douanier commun, et donc naturellement, à partir du moment où la frontière économique de l'Europe n'est plus dans chaque État, mais au niveau de l'espace qui appartient à ce qui s'appelait à l'époque la Communauté économique européenne, la politique commerciale devient une compétence européenne. Alors pourquoi cette volonté? Je pense que dans le projet des pères de l'Europe, Jean Monnet, Robert Schuman, de Français visionnaires, il y avait l'idée que l'Europe devait être un instrument de paix, et la France et l'Allemagne s'étaient affrontées 3 fois en l'espace de 70 ans, en entraînant malheureusement beaucoup d'autres dans leur conflit. Et donc, une première idée qui était de dire qu'il faut mettre en commun des ressources, ça a été la communauté européenne du charbon et de l'acier. Et puis une deuxième idée, c'était de dire qu'il faut commercer librement. Et là, je vais citer un philosophe français qui était leur inspirateur, qui s'appelle Montesquieu, et qui déjà au XVIIIe siècle expliquait que le commerce était facteur de paix. Je cite: le commerce guérit des préjugés destructeurs, et c'est presque partout une règle générale que partout où il y a des mœurs douces, il y a du commerce, et que partout où il y a du commerce, il y a des mœurs douces. Le doux commerce, c'est resté un des éléments importants de la politique commerciale européenne, l'idée que le commerce c'est la prospérité et c'est la paix, et donc notamment dans nos relations avec la rive sud de la Méditerranée ou avec nos voisins orientaux ou nos voisins balkaniques, il y a cette idée que le commerce peut être source de paix et source de prospérité. Alors ça ne marche pas toujours, on a déjà vu dans notre relation avec l'Ukraine, puisque le projet d'accord de partenariat entre l'Union européenne et l'Ukraine a été une des raisons du conflit russo-ukrainien. Donc première étape, le marché commun, et donc la politique commerciale européenne s'efforce de réduire les barrières aux frontières, donc les tarifs douaniers, les quotas. On laisse de côté l'agriculture, et c'est l'époque de ce qui était gouverné par un accord international assez souple qui était antérieur au traité de Rome, qui s'appelait le GATT et l'OMC. Il y a un deuxième moment qui est l'Europe, le moment du marché intérieur. Dans les années 90, l'Europe réalise que même sans droit de douane et sans restriction aux frontières, il subsiste beaucoup d'obstacles aux échanges au-delà des frontières, à l'intérieur des frontières, et donc l'Europe cherche à traiter ces sujets par travers la constitution du marché intérieur, et elle va essayer de faire la même chose au niveau de sa politique commerciale. C'est les négociations du cycle d'Uruguay qui commencent une année après le lancement du projet du marché intérieur par Jacques Delors. Et donc on met l'ensemble des éléments du commerce dans le panier de la négociation, donc les marchandises, ce qui existait déjà, mais aussi les services, aussi l'agriculture, puisqu'il faut bien faire plaisir à nos amis américains, mais on met toute une série d'autres choses, les marchés publics, la propriété intellectuelle, et puis on s'efforce de s'assurer que les réglementations internes à chaque pays ne sont pas des réglementations discriminatoires pour les produits ou les services étrangers. Donc la conclusion de tout ça, ce sera la création de l'Organisation mondiale du commerce, qui en plus se dote d'un moyen de régler les conflits commerciaux entre
entre partenaires commerciaux lorsqu'il y a des divergences commerciales sur une réglementation ou sur l'application des accords. L'OMC se met en place quelques années après l'achèvement du marché intérieur. Donc c'est le moment marché intérieur. Il y a un troisième moment dans lequel nous sommes entrés, qui est le moment où on fait une confiance absolue au marché. En matière de politique commerciale, on appelle ça l'intégration profonde. Donc l'idée que plus les entreprises ont une totale liberté, plus le marché est important, plus les bénéfices pour l'économie et donc la société vont également être importants. Et donc on passe d'une idée où il faut s'assurer qu'il n'y a pas de discrimination, qu'il n'y ait pas d'obstacle aux échanges, à l'idée que ça serait bien que les réglementations convergent, voire même les réglementations intérieures, l'ensemble de nos lois et règlements, et donc voire même parfois se retrouvent, et donc un produit américain puisse se trouver à être vendu à l'identique partout dans le monde, et un produit européen, etc. Et donc cette idée, disons, de ce que certains ont appelé hyper-mondialisation, notamment les accords, les discussions, les négociations récentes sur le CETA, donc l'accord avec le Canada, ou la négociation aujourd'hui gelée du traité de partenariat transatlantique sur l'investissement et le commerce, était inspirée de cette nouvelle philosophie consistant à dire qu'il faut qu'il y ait un marché sans couture, qu'un produit américain puisse sans difficulté être vendu en Europe. Et là, on change de régime, quoi. Il y a ce que Pascal Lamy appelle, on passe de la protection à la précaution. Il ne s'agit plus d'arbitrer entre producteurs, d'échanger une protection pour ces agriculteurs contre un marché plus grand en matière de textile, mais il s'agit en gros d'arbitrer entre les producteurs et les consommateurs. Quel niveau de normes environnementales voulons-nous? Quel niveau de protection sanitaire voulons-nous? Quel modèle alimentaire voulons-nous protéger? Et donc le débat est moins entre intérêts économiques qu'entre les intérêts économiques et d'autres types d'intérêts. On confie même dans certains de ces accords l'idée qu'un investisseur étranger pourra contester, sans passer par la voie judiciaire normale, une réglementation interne du partenaire. Et c'est là où les choses commencent à se gâter, parce que les peuples n'en veulent plus. Et donc je vais citer un autre grand philosophe, cette fois-ci un grand philosophe allemand barbu du 19e siècle. Je suis en Bulgarie, en France on aurait du mal à le citer aujourd'hui. Voilà ce qu'il disait. Il a fait un discours très fameux sur le libre-échange, et il expliquait: en général, si l'on veut le libre-échange, c'est pour soulager la condition de la classe laborieuse, mais chose étonnante, le peuple auquel on veut à toute force procurer du pain à bon marché est très ingrat. Et donc, finalement, les peuples une partie des peuples, les peuples sont divisés, ils sont divers dans notre opinion, se sont révoltés, et on est arrivé à, d'un côté, des grands blocages au niveau de la politique commerciale européenne, c'est les difficultés du CETA, dont le CETA a franchi un certain nombre d'obstacles, mais on n'est pas sorti, il n'est pas totalement sorti d'affaire, et puis c'est les difficultés du TTIP et le gel du TTIP, et à côté, l'élection de Donald Trump sur des thèses protectionnistes. Le Brexit relève également de la même logique. Donc la période de l'hyperglobalisation, elle aboutit à une impasse de mon point de vue, on pourra revenir dessus. Et la question, c'est quelle nouvelle étape nous pourrons construire. Alors, pour ne pas être trop long, et pour maintenant répondre à la question libéralisme et protectionnisme, alors les Français aiment bien jouer sur les mots, donc un ancien ministre des Affaires étrangères disait il est pour une Europe ouverte, mais pas une Europe offerte. Récemment, notre ministre de l'économie et des finances, avec son homologue allemande, a fait
un article pour dire qu'il était pour une Europe forte, mais pas une Europe forteresse. Voilà. Moi, je vais vous donner mon point de vue en essayant, sans développer, de dire que je suis pour une Europe ouverte. Je pense qu'on a intérêt à plus d'ouverture, même si cet intérêt est très inégalement réparti à l'intérieur des États membres et entre États membres. On pourra revenir tout à l'heure dessus, entre l'Allemagne qui a 280 milliards d'euros d'excédent commercial et la France qui a 70 milliards ou 60 milliards d'euros de déficit commercial. Naturellement, l'attitude vis-à-vis du commerce n'est pas tout à fait la même. Mais je vais juste vous donner mon point de vue brièvement. Donc oui, il y a une Europe ouverte, mais une Europe qui répond à 5 principes. Donc une Europe ouverte, mais 5 principes. Le premier principe, c'est un principe de soutenabilité. Le commerce, d'ailleurs c'est ce que disent les textes de l'OMC, c'est un moyen. C'est un moyen pour augmenter les revenus, c'est un moyen pour préserver la planète, et donc le commerce est un moyen, et il doit montrer qu'il contribue à la progression du revenu, il doit montrer qu'il contribue à la protection de l'environnement et au développement durable. Le deuxième principe, c'est un principe de loyauté. Le commerce est ouvert, mais il faut que tous les partenaires du commerce respectent les mêmes règles du jeu, alors qu'elles soient écrites dans l'OMC, il y en a déjà beaucoup, ou même des règles de saine concurrence. Quand un concurrent étranger est massivement subventionné, naturellement, la concurrence n'est plus libre et non faussée, comme on disait dans feu le traité constitutionnel européen, et donc il faut trouver les moyens de faire respecter cette loyauté. Le troisième principe, c'est un principe de réciprocité. Nos marchés européens sont extrêmement ouverts, que ce soit aux biens et marchandises, aux investisseurs étrangers. Il faut que nos grands partenaires, quand ils ont atteint un certain niveau de développement, c'est le cas aujourd'hui de la Chine, et procurent aux entreprises européennes le même niveau d'ouverture. C'est un principe de solidarité, de réciprocité. Le quatrième principe est un principe de souveraineté. Chacun doit être libre de définir le niveau qu'il souhaite de protection environnementale, de protection sociale, son modèle alimentaire, et donc ça ne doit pas être mis en cause au nom d'un principe de l'ouverture mal connu. Et le cinquième principe est un principe de solidarité. Chacun sait que dans la mondialisation, il y a des gagnants, il y a des perdants. La difficulté, c'est qu'on ne sait pas comment faire pour que les gagnants participent de la redistribution des gains du commerce vers les perdants. Alors, à une époque, dans l'État-nation, ça passait par l'État et ça passait par la taxation, les impôts et puis la redistribution. Mais aujourd'hui, il y a toute une série de pratiques, notamment dans les sociétés du numérique, qui échappent à l'impôt, et donc le principe de solidarité qui est à la base du contrat social, où les gagnants participent pour partie à la redistribution et à indemniser les perdants, aujourd'hui ce principe ne fonctionne plus, et je terminerai par là en disant il y a des négociations qui sont menées dans le cadre de l'OCDE justement pour traiter ce type de problème. Donc voilà. Аз ще подходя към въпроса за днешното обсъждане от една друга гледна точка. И това е Европейския съюз с неговите търговски практики спрямо страни кандидатки и други страни, прилежащи било то към периферията на Европейския съюз и глобално. Един от най-ярките примери за търговска политика, която подпомага икономическото развитие на големи региони, особено такива, които са пострадали по различни политически причини, каквито са Западните Балкани. Търговското споразумение, то е едно унифицирано търговско споразумение. Аз бях част от неговата пропаганда и прокарване в отделните страни, както от Балканите, така и пропагандата на подхода в Брюксел и в по-важните страни членки, заедно с един колега от Франция, който тогава беше главен икономически съветник на Световната търговска организация. Идеята на тези търговски споразумения естествено трябваше да приключи всички възможни войни на Балканите, трябваше да приключи Косовската криза 1999 година,
някои страни трябваше да преодолеят след това конфликт между Косово и Македония и така нататък. Така иначе 2001 година тези споразумения започнаха да бъдат съгласувани, подписани и ратифицирани от всички страни членки. Особеното на тези споразумения е, че Европейския съюз едностранно либерализира своите търговски отношения с изключение на две стоки от 10 000. Едното е свързано с рибата, другото е с едно специфично сирене, което се произвежда, да речем, в Македония. Всичко останало Европейския съюз либерализира едностранно. Само някои страни, дори Косово запазва, доста късно до ден днешен, запазва правото да налага по-високи мита, отколкото са договорили с другите страни. Поради проста причина, че 40% от приходите в косовския бюджет идват от мита. Тези споразумения се обновяват, т.е. гласуват се още веднъж, при същите условия, всеки 5 години, от 2001 година до сега са актуализирани 3 пъти, без да се променят. Особеното като резултат на всичко това е, че за период от 15 години износа на Западните Балкани към Европейския съюз се увеличава 5,5 пъти. Обема търговския между Западните Балкани и Европейския съюз, включително България, се увеличава 4,5 пъти. Същото се отнася, разбира се, и за вноса от Европа. Това оказва много силно влияние върху стопанската структура на тези страни, върху структурата на банковата система, която, между другото, е по-стабилна, отколкото тази на Италия в Западните Балкани и в България, между другото. И в крайна сметка, за 2016 година, 80 цента от всеки евродоход, произведен в Западните Балкани, е свързан с търговия с Европейския съюз. От което Европейския съюз, освен че печели от чуждестранни инвестиции, които води в Западните Балкани. И то значи, следващия търговски партньор на някои страни в Западните Балкани е Китай, който е 17 пъти под нивото на търговски обмен с Европейския съюз. Русия идва някъде на 7-8 място за повечето страни. Вторият пример, може да се говори много за ролята на търговията и чуждестранните инвестиции на Западните Балкани, но така или иначе самия факт, че 80 цента от всеки евро доход в Западните Балкани е свързан с търговия с Европейския съюз е достатъчен. Ако някой пита, мога да разкаже и за инвестициите. По-интересно е защо този пример според вас оборва тезата на... Точно това сега ще кажа. Ако вземем друг пример, и това е примера на търговията в рамките на бившия Съветски съюз, където по тертипа, по копието на Европейския съюз беше направен Митнически съюз преди около 10-12 години. След това този Митнически съюз се превърна в нещо като Евразийски икономически съюз. Това, което ние наблюдаваме в рамките на този съюз, първо митнически, след това икономически, е, че търговията на тези страни, които участват, те са различни през различните години, които участват в този съюз, с Европейския съюз се увеличава с по-големи темпове, отколкото търговията между тях самите. И второто нещо, което се наблюдава, особено през последните 3 години, и то не е заради цените на петрола, не е, и това процесът започва преди спадането на цените на петрола, търговията между тях също намалява и то намалява значително. Поради няколко много прости причини. Едната причина е, че Евразийския съюз е доминиран и най-голямата икономика там е 17 пъти по-голяма, отколкото всички останали икономики. Другото нещо, което е много важно, няма стабилна парична единица. Тоест паричната единица на Руската федерация, поради плаващия курс и така нататък, поради характера на руската икономика, много се влияе от цените на петрола. Така че и другата причина, разбира се, че
не може в тази конфигурация на Евразийския съюз да има печеливш търговски партньор. Единственият печеливш търговски партньор е Китай. Най-простият факт е, че след влизането на Киргизстан в Евразийския съюз, вноса на обувки от Китай около 120 милиона долара обем на година се увеличава до 2 милиарда и 200 милиона долара обем на година, като очевидно Киргизстан не може да обуви всички тези обувки. Тоест имаме едно такова изкривяване, което в Европа не се получава. Европейския съюз е най-свободната търговска зона в света, ако се махнат офшорните зони. Това е така поради една много проста причина. И това е забраната на държавна помощ, на държавни субсидии. Разбира се, има периоди, като в случая 2008-2009 година, когато за 15 месеца е дигната забраната за държавна помощ по определени правила, разбира се. Но така и иначе, обстоятелството, че Европа е най-либерализираната търговска зона, означава, че всяко едно споразумение на Европейския съюз за либерализация на търговията с която и да е друга страна, в момента се води 27 такива преговори, и основните, разбира се, с Канада, Съединените щати, означава, че Европейския съюз от всяка една либерализация печели повече, отколкото партньорите, които в момента са по-защитени, отколкото Европейския съюз. Това много добре се вижда от всичките анализи на тези споразумения. Онова, което в момента възниква и по случая с канадското споразумение и с цялата риторика, господин Лами беше цитиран, напомня едно разсъждение на друг френски автор, Фредерик Бастиан. Накъсо, това не е точно неговата дума, не е точно неговата фраза, но накъсо той казва, че тогава, когато стоките престанат да преминават границите, войниците започват да преминават границите. Това е резюме на неговия 22-и афоризъм от икономическите софизми, където той казва: френският железар казва: нас не пречи английското желязо, дайте да го спреме. Английският земевладелец казва: на нас ни пречи да речем френската пшеница или френската царевица, дайте да ги спреме. Постепенно се изграждат прегради, преградите водят до омраза, омразата води до неприязън, неприязънта води до сблъсък, сблъсъка води до война. Тази логика, която в момента наблюдаваме по критика на речения Тити или канадското споразумение, е възпроизвеждане на риторика от немската философска класа. И първият такъв автор е Фихте. И това, което ние виждаме от европейски политически деятели в момента, е повторение на риториката в малко по-груба форма, защото все пак Фихте е философ, от 1800 година, когато Фихте издава своята книга "Затворената търговска държава". Тази философия е повторена по-късно от Фридрих Лист, 1840 година, който между другото е един от учителите на Маркс. С неговите търговски възгледи Маркс не е съгласен, това трябва да се каже, но който Лист има съществено влияние върху Ленин през Плеханов. Тоест, идеята на Лист е защита на националните територии и тази защита на националните територии, национални производители по повод на английския земевладелец и френския железар е развита на доста така сериозно ниво при Фридрих Лист в националната система на политическата икономика. Това води до Втората световна война и възгледите на Гьоринг и Хитлер за това как трябва да изглежда света след Втората световна война, т.е. тогава, когато Германия завладее жизнено пространство. Добре, и само с едно изречение, вашият отговор на така зададената тема протекционизъм или свободен обмен, доколкото разбирам, категорично свободен пазар, продължаване на либерализацията. Значи, добре.
Ще имаме време, нали, да отговаряме на въпроса, да се формулирате по-конкретни нещата. Аз искам да кажа, че делението на печеливши и губещи от глобализацията е всъщност философията на Фридрих Лист. Философията на икономика, на национална икономика на Фридрих Лист. Не е ясно, значи ние имаме познати, които се занимават с печеливши и губещи, да речеме Джозеф Штиглиц е един от тях, с неговия политика спор и водим този спор в 2001 година, когато той за първи път се изказва на едно заседание на Международната организация на труда. Онова, което при Джозеф Штиглиц са губещи и печеливши, не са реалните губещи и печеливши. Онези, които печелят най-много от така наречената глобализация, са по-бедни. Поради една много проста причина. Когато си беден, търгуваш с по-богати, ти имаш шанс да станеш по-богат. Когато си беден и търгуваш с толкова бедни, колкото си ти или по-бедни, имаш шанс единствено да си останеш толкова беден и да станеш още по-беден. Ще се върна към изказването на господин Терсен и ще се съглася с него за това, че Европа до преди едно десетилетие живееше в времена на, както той се изрази, хиперглобализация и сега ще се наложи леко да се намали скоростта на подобна глобализация. Ще се опитам да аргументирам тази своя теза с исторически аргументи, обръщайки се най-напред към основателя на класическата политикономия Адам Смит, англичанин, за нашите студенти. Той казва нещо, което много хора са забравили, което е изключително важно. Той казва, че продуктивността, ефективността от функциониране на една икономика зависи от нейните мащаби, от разделението на труда, степента за разделение на труда. Колкото по-мащабна е една икономическа система, толкова по-ефективно функционира тя. И от тази гледна точка, връщайки се към историята на Европа, за да разберем перспективите пред Европейския съюз, ние трябва да си припомним, че към средата на 20 век, нека да бъдем съвсем конкретни, 20-те години, края на 20-те години на 20 век, когато западният свят навлиза в най-тежката си глобална икономическа криза, така наречената Велика депресия, това е период, който поставя много сериозни проблеми пред по-нататъчното функциониране на системата. По това време ние имаме сравнително независимо функциониращи икономически и технологично 5 зони на влияние, можем да ги изброим съвсем бързо. Това са американската зона, това е британската, която първа се създава, това е германската, японската и нововъзникналата съветска зона. Практически, благодарение на Втората световна война, въпреки многобройните жертви, които се дават и от двете страни, се осъществява един от последните етапи на глобализация, на окрупняване на до тогава фрагментираните пазари и светът в продължение на около половин век заживява в две технологични зони под предводителството на САЩ и на Съветски съюз. Разбира се, много по-мащабната зона е западната технологична зона, което в крайна сметка дава и решителните преимущества, предимства, когато се стига и до директния сблъсък за освояване на нови пазари, но фактът е, че в рамките на американската технологична зона се изгражда нашият проект за това, което ние днес е Европейски съюз, проект, който се развива изключително успешно и, както каза господин Терсен, в един хипер вариант до момента, в който светът за пореден път навлезе в тази голяма глобална криза на модела, тъй като съвременната икономическа система функционира благодарение на това, че непрекъснато се разширява
ареала на нейното приложение. Тоест, казано по друг начин, ако ние искаме да наблюдаваме иновации, инвестиции, научно-технически прогрес, ние непрекъснато трябва да разширяваме пазарите за реализация на нашата продукция. В противен случай следва стагнация, следва и регрес. Подобна стагнация е наблюдавана, да речем, в Съединените американски щати през 70-те години, когато икономистите знаят, този период е известен като десетилетието на стагфлацията, на голямата стагфлация, благодарение на новата политика по отношение на Китай, който е привлечен в американската технологична зона, се дава един пореден тласък на тази глобализация, за която говорим в момента, което дава възможност рязко да се свалят инфлационните напрежения в западния свят, именно по пътя на това инвестиционно взаимодействие, за което споменахте и вие. Най-простичко казано, производствата от развитите страни се изнасят в беден Китай, но с високо образовано население, като по този начин рязко падат разходите за труд. Съответно, наблюдаваме тенденции към дефлация, т.е. намаляване на цените или поне тяхното задържане. Това се проявява много ярко чрез основната лихва на Федералния резерв, например. Да кажем, през 1981 година Федералният резерв държи основна лихва от 19%. Всички знаем, че в момента основната лихва на Федералния резерв леко беше повишена, благодарение на процесите, които протичат там, но дълго време тя се колебаше около нулата. И именно въвличането на Китай в американската система за разделение на труда беше този последен тласък, който даде възможност на съвременната икономическа система да създава иновации. Днес, когато ние достигнахме до предела на развитието в рамките на тази система, всъщност се сблъскахме и с тези големи проблеми, които наблюдаваме както в нашия Европейски съюз, така и в Америка, така и в Китай, така и практически по целия свят. Затова, когато говорим за проблемите на Европейския съюз, ние винаги трябва да ги свързваме и с проблемите на глобалната вече икономика, която очевидно вече има тенденции към постепенна дефрагментация, разпадане на някога единната система за разделение на труда. И това е всъщност големия проблем, който трябва да стои пред стратезите, пред политиците, определящи бъдещия дългосрочен път на развитие на нашия европейски проект.